Здравейте, с новините по света и у нас. Оправдаха се очакванията за студено време. Само за няколко часа температурите в страната паднаха с над 15 градуса. Очаква се още по-голямо понижение, както и снеговалежи. В 6 области в Североизточна България е определен жълт код за потенциално опасно време за сняг и силен вятър. От Агенция Пътна инфраструктура предупреждават шофьорите да тръгват с автомобили, подготвени за зимни условия и да карат внимателно. Заради снеговалежа и почистването на автомагистрала Тракия се образува колона от автомобили в района на Вакарел в посока Пловдив. В момента автомобилите при километър 0 на магистралата в посока Бургас се пускат поетапно. А в София рязката промяна на времето, снеговалежът и виелицата предизвикаха задръствания с нощи. Над 180 снегопочистващи машини са извършили обработки с смеси срещу заледяване в столицата тази нощ. Направена е обработка на южната дъга на околовръстен път. На Витоша е направено опесъчаване на пътищата Драгалевци Алеко и Боя на Златните мостове. В момента градският транспорт се движи навсякъде по обичайните си маршрути. До момента няма информация за тежки пътно-транспортни происшествия в столицата, причинени от лошото време. Сковаващ студ е обхванал и други части на Европа, а причината е атмосферен фронт от Сибир и Скандинавския полуостров. Рекордно ниски температури измериха във Великобритания, където вчера градусите паднаха до минус 23. Това беше и най-студения ден на острова от четвърт век насам. Обилни снеговалежи имаше в Германия и Словакия, на места е прекъснато и електричеството. Във Франция и Нидерландия замръзнаха реки и езера, на места са затворени основни пътни артерии. Са новите случаи на коронавирус у нас при направени 11816 теста. Положителните проби са 9% от всички изследвани през последното денонощие. В болница са настанени 3297 пациенти с COVID, от тях 293 са в интензивни отделения. Излекуваните са 471, 34 души са починали. 4960 са вакцинираните през последното денонощие, така общият брой на поставените вакцини вече е 71123. 31200 дози от ваксината на AstraZeneca трябва да пристигнат днес у нас. Според директора на изпълнителната агенция по лекарствата Богдан Кирилов, до края на месеца се очакват общо 260000 дози от препарата и около 100000 дози от тези на Pfizer и BioNTech и на Moderna. Тоест 360000 дози очакваме да е общото количество за месец февруари, като за месец март все още очакваме потвърждение от Европейската комисия и производителите за конкретните доставки от всички ваксини, за дати и количества, но информацията, която имаме към момента, е за поне толкова. Т.е. очакваме над 400 000 дози през месец март. Унгария планира да въведе вакцинационен паспорт за хората имунизирани срещу COVID-19. Паспорт ще получават и тези, които докажат, че са преболедували вируса и имат антитела. Ако това стане факт, Унгария ще е първата държава от Европейския съюз въвела вакцинационен паспорт, а какви ще бъдат предимствата от притежаването му, предстои да стане ясно. Будапешта съобщава, че вакцинираните в страната вече са почти половин милион души. Премиерът Виктор Орбан договори доставки на руската вакцина Спутник V и на китайската разработка Синофарм. Китай и други азиатски държави посрещнаха годината на металния вол. Тази година тържествата за китайската нова година бяха по-скромни, но въпреки това в Пекин беше подготвено ефектно шоу. За китайците лунната нова година е най-важният и почитан празник, а хората обикновено я посрещат в тесен семейен кръг. Още информация ще откриете на сайта ни bnt.news.bg, както и в мобилното ни приложение. А повече за влошената зимна обстановка. Какво време ни очаква сега от Павлета Терзийска?
добро утро. И днес времето ще остане ветровито. В цялата страна отново е в сила предупреждение от първа степен – жълт код за умерен до силен северозападен вятър с пориви и до 90 км в час. Тази сутрин е и много по-студено. Температурите са отрицателни – между минус 8 и минус 3 градуса. Очакванията са в близките часове и в източните райони валежите да спрат и облачността да намалее и временно. И над страната днес ще бъде предимно слънчево. Максималните температури ще са между минус 2 и плюс 3 градуса. До обяд снеговалежите и планините бързо ще спрат и ще бъде слънчево. Ще духа обаче силен и бурен северозападен вятър. По върховете температурите ще са минус 16, минус 15 градуса. Максимална днес в Боровец и Пампорово също отрицателна, около минус 7 градуса. В Банско ще е плюс 3, а на Алеко минус 12. Студено и ветровито днес и в останалата част от Балканите на много места и дневните температури ще останат отрицателни. Над северните райони все още ще превалява сняг. В голяма част от Западна Европа ще вали дъжд, а във Франция ще има значителни снеговалежи. Слънчево, но студено ще бъде в южните райони на Скандинавския полуостров, в страните от Бенелюкс, Германия, Австрия и Унгария. Студено време и у нас през почивните дни, както и в началото на следващата седмица. В събота вечерта в Югозападна България ще завали сняг, а в неделя ще превали на много места в страната. В Южна България ще се образува и тънка снежна покривка. Във вторник ще нахлуе още студен въздух. Сутринта в котловините на Западна България ще е минус 16, дори минус 18 градуса. Дневните температури в цялата страна също ще са под нулата. Такава е прогнозата за времето. Останете с нас.